Искам ви да представим Мара, наша посетителка, притежателка на легло масажор, второ сърце, възглавничка, турмани в пояс, дребните уреди. Много добре изглежда и сега да разкаже за нас, защо така изглежда. Значи преди 3 години направих пареза на левия крак. Не можех въобще нито да мръзна, нито да дишам даже. Ходих на лекар, изписаха ми лекарства. Едното беше Нивалин, което на всеки 5 дена трябваше да дам по 25 лева. И още някакви други такива лекарства, от които още първата седмица получих алергия и ги хвърлих в кошчето. И понеже Нивалина вече трябваше да си го изям, дето казват хората, пени са не пените ям, реших да си ги взема всичките там Нивалинчета, но на 28 юли минавам по улица Копривщица и пред вратата на салона виждам, имаше рекламни материали на Нугадес. Започнах да посещавам този салон. Слушах презентациите, най-редовно слушах, като казаха, че на 10 дена ще получавам силни болки, но не бива да прекъсваме. Може би 1-2 дена и след това ще се преодолеят тия болки. Действително на 10-тия ден, сутринта ставам, аз не мога да прекрача. Такива болки бяха. Отивам да си върша работата, обаче не става. Връщам се в къщи, опитах се да взема дребни пари, за да ползвам автобус. Направих половината път, минах, пак не става. Пред салона беше 8:30, виждам една от консултантите Таня и казвам, Таня, толкова много ме боли крака, че просто не мога да си взема въздух. И без да искам се разплаках за това от болка. Толкова ми беше така гадно и после ми беше неприятно и срамно от това, обаче действително болката беше много силна. Послушах ги и благодаря на Людмила, която ми каза, че не трябва да прекъсвам, трябва независимо от болката да го преодолея и започнах да посещавам салона. Действително, това беше юли, август, септември аз обичах да ходя по планината там на походи. Не смеех до тогава да отида, защото не можех да вървя. Септември месец реших да отида да направя опит, защото чувствах облегчение вече, не е така болката без... Искам да ви кажа, че прекъснах всякакви лекарства, хвърлих всичко, нищо нямаше. А преди това колко хапчета пих? Ами много Нивалин, аз казах, Нивалин съм взимала на всеки 5 дена, трябваше да дам по 25 лева за лекарства. Само Нивалина, другото беше отдел. Значи излизаше ми на месец, ми излизаше по някъде към 230-240 лева, ако трябваше да поддържам тия лекарства. Септември месец опитах да направя поход, да видя да се престраша, дали ще издържа. И трябва да ви кажа, че ходихме на Баира, правихме барбекю и се чувствах така много добре. Обаче посещавах и глад. Колко времени ти си идвала преди да решиш да тръгнеш на Банаир? Ами колко дена? От юли. Около месец, да? Да. След месец посещения тръгнала да вървиш нагоре. След един месец, август месец посещавах, септември месец, когато, понеже имам виличка, една къщичка на село, имам там хубаво грозде, те ме знаеха хората, че първия път не можах да се кача на втория етаж. Проектора ми го сложиха долу на един стол. Отивам на село, благодаря на Людмила, още един път ще й кажа. Тая жена нито ме знаеше, нито ме познаваше, обаче ми даде 9 сфера проектор. Така ли беше? 9 сфера проектор и аз казвам, аз ще се върна чак на 16. Нищо. Също като бях на село сутрин, обед, вечер. Знаеш, видяла как ти си ревеш и спомнила моята болка. Нали? Колко аз ревях пред Господ с болките моите. Затова и ти така. Да. Вземах го този проектор, сутрин, обед и вечер се правих процедури. Сутрин преди да тръгна да върша там някаква работа, на обяд като си легна пак проектора, вечерта пак проектора и на 16-ти аз с раничката, с една голяма турба с грозде, тъп, това беше на втория етаж. На втория етаж сама го изкачих. Това беше август, а септември, след като вече ми беше добре, реших да пробвам да отида на поход и действително оттам нататък нямам вече никакви проблеми. Никой не беше необходим момент да ме агитира повече, да си купя уреди. Първият уред, който си купих, това беше възглавничката. Вторият уред, който си купих, беше пояса. Действително спа си и сега продължавам да се спа на пояса, сега вече е изключен.
След това си вземах 9-сферния проектор, защото той беше на дневен ред да си го взема. Викам, като хода на село, като се връщам, непрекъснато... Легло масажор с теб винаги в чанта. Да, обаче Мини Таня ми масажор. каза един ден, вика, сега, викам, какво ми трябва един килим голям. А Таня ми каза, де, че вземеш килим, сложи още някой лев и купи едно легло. Нямах нужда да ме агитират повече, не ми бяха стигнали парите. Тогава Люся ми каза, Аз ти го казах. Ти ли ми го каза, да. Да, изплащам. Няма значение. Имаше към една банка, корпоративна банка за пенсионери, много такъв изгоден кредит. И аз казвам така, част от пенсията ще давам и така в момента притежавам легло масажор, притежавам... между другото, то беше и на промоция, имам си и на коленки в момента. Просто сега гледам тук, че има едни шалчета, от които действително не знам дали ще имам нужда. Имам си и часовник. Вече не знам какво нямам, единствено шалчета. Но трябва да ви кажа, посещавайте салона и най-важното Вода трябва още, бутилка за вода, уникално. Нямам такова много уред. нещо. Да, нямам такова нещо, може би не съм ги видяла. Така че не само, че трябва да идете в салона, обаче направете това и уредите една част поне, ползвайте си ги вкъщи, защото действително домашното лечение се е най-добре. Няма да идвам в Колко салона. пъти на дня лягаш на легло? Сега по един път. Сега достатъчно за теб. По един път. Да, а по-рано? Обаче преди сутрин и вечер се лягах на леглото. Сега се чувствам добре. Нали, сутрин първата ми работа, ставам, правя гимнастика, лягам на леглото. Почнах най-напред тъпча на второ сърце, след това лягам на леглото. Когато нямам много време да тъпча на второто сърце, направо на леглото, но не пропущам, когато съм тук на леглото. Благодаря на уредите на Нуга Без. Бягаш. Добре съм. Много благодаря. Трябва да ви кажа, кръвното ми е 135 на 80, сутрин ставам го меря. Аз съм на 70. Браво! Благодаря! Години.